Страхотна семейна локация, Обзаведен, добре поддържана сграда, среден етаж, до детски градини, ясли и училища. отлична среда с градски удобства Съчетани със спокойствие. и зеленина. Търсите вашия нов семейен дом и правите огледи в много райони в Южна София. Но в квартал Борово съм сигурен, че не сте правили огледи или са били много малко. Сега ще ви обясня защо. Защото тук е зелено, спокойно, има доста детски градини, училища, ясли, има бърз достъп до центъра и много други удобства. Респективно, районът е желан, но много малко излизат предложения на пазара, защото няма и ново строителство. Тук има само отстояния, градинки, много зелени площи, както и лесно паркиране. Когато излезе имот за предлагане тук, той бързо се продава. Добрата новина е, че точно сега ще ви запознаем с тристаен апартамент, който може да бъде вашия нов дом. Заповядайте! Аз се казвам Симеон Симеонов. Аз съм Ивелин Динев. И ние сме от екипът на Kingdom Property. Апартаментът е доста просторен, затова сега ще ви разведем и с него. В входното ни антре веднага отдясно имаме удобен шкаф за обувки, а от лявата ни страна дрешник. Веднага в ляво се намира с добри размери кухня, която е много добре проектирана от дизайнер, защото има доста шкафове, където може да се побират всякакви вещи, които са ви нужни за домакинството. Тук имаме още шкафове. Тук е съдомялната, керамична плоча, печка, абсорбатор, пералня, хладилник. Доста добре проектирано, има пространство, тук масата е голяма и е важно да знаете, че единият ни балкон е усвоен именно за да имаме по-добри пространства. Разполагаме и с климатик. Холът ни също е с добри размери. Имаме си собствена библиотека, място за отдих, секция. Терасата също е усвоена за по-добри размери. От лявата ни страна разполагаме с още пространства с шкафове, голяма баня с тоалетна, както и детската спалня. А от тази страна се намира родителската спалня, която има много голям гардероб. Заповядайте да ви го покажа. Той е по поръчка от пода до тавана. Това е третата ни тераса, която не е остъклена и не е усвоена. А какво мога да ви кажа в допълнение за информацията на имота? Разполагаме със следното функционално разпределение. Просторно входно антре, дрешник, гардеробна, кухня, хол, родителска спалня с излъз на слънчева тераса, баня с тоалетна и детска спалня. Всички помещения в жилището са изключително светли, като се намираме на трети от 6-етажна кооперация тип панел с сменена входна врата и подновена дограма в общите части, което придава свежест и цялостен завършен облик на самата кооперация. Квадратурата на жилището е 85 квадратни метра, като важно е да се отбележи двете усвоени тераси, които допринасят с още 10 квадратни метра. Така се получава 95 квадратни метра жилищна площ към имота, към който всъщност разполагаме и с мазе. Ако проявявате интерес за този имот и искате да научите малко повече за него или направо да организираме ден и час за оглед, свържете се с нас. Kingdom Property.